Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с най-готиното предаване по най-готината телевизия. Тази вечер ще ви срещна с двама български рапъри, които ще ни разкажат за своето злополучно фермерско начинание. Като бях на къра, изведнъж ми се досра. Бързо спъкнах бащи, оголих си газа. А тъпото магаре, що му царя ме видяло. Чепа си надърпало и направо полудяло. Тъпо бях започнал аз блажено да сира. Когато остра волка прониза ми газа. Гърба ми бе притиснат от коста са лъжки ми. И тогава аз разбрах, че магаре ме еби. Скапано магаре, ти си педерас. От цялата ми ферма, защо пак точно аз? Тъпото животно с огромния си меч. Напълни ми газа, догоре с хереч. Какво е той магаре, беха гътето с педал. Сега заради него се ръкат съм усвал. Като чудна майска роза, моя гъс се разтърчал. Обаче си мълча, че хайван ма е идвал. Опа, чубан рап. И Васило е добрия. Ася, чубан рап. Що магарите и Добрия, чубан рап. всичко тук е 6. със свинята в пътна кес. Опа, чубан рап. И на село е добрия. Ася, чубан рап. Що магарите и Добрия, чубан рап. всичко тук е 6. Влизам в кокошарника да събера яйцата. Гадния петел ма клъбна по матята. Болката бе страшна, но веднага го настигнах. Зъбрата го хванах и в трътката го шибах. Вчера кой няма ритна в главата. Направо с резачката отрязах му краката. Майка ти тъпа конската иба. Да ни е за един моята глава. Кравата загубена мощно са изстра. И кофата с млякото напълни с лайна. Пана ми пердето и изкарах и душата. Млатих я в главата с правата лопата. Моята свиня отново се разгони. Почината разкова и с двора ма подгони. Бягах 4 часа и останах аз без сили. А оная ма настигна, има и засили. Опа, чубан рап. и Васило е добрия. Ася, чубан рап. Що магарите и Добрия, чубан рап. всичко тук е 6. със свинята в пътна кес. Опа, чубан рап. И на село е добрия. Ася, чубан рап. Що магарите и Добрия, чубан рап. всичко тук е 6. Влизам в кошарата, овцете да доя. А куче с рогата ме нацепи в газа. Майка ти тъпа, овчета еба. Още утре обещавам, че ще станеш с дърва. Ръчетата из двора, майка им перната. Сменя си е бабата ми тръската главата. Купих си въздушна пушка, сеща се нали. Тресливите им трънки ще напълня с тъчми. Заваля рано, отивам хори мака. А вътре е жената с почилката ма чака. Еба, ти живота бе, нема оправия. Да не може за закуска, да изпише на ракия. Това бяха Иво Доктора и Диджей Попа, които ни разказаха една наистина поучителна история. Гледайте и на вас да не ви се случи същото.